кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. С всяка изминала седмица процентът на учениците, които се връщат в училище от начален етап в община Сандански, се увеличава. Това коментира пред нас заместник мед социални и хуманитарни дейности Павлина Караджова. Ето какво допълни още тя. Към вчерашна дата можем да кажем, че 83,75% в града са се завърнали учениците и 63,33% в селата. Като в селата всъщност се завърнаха от миналата седмица, в първия вариант, който имахме в първата седмица, нямахме завърнали се ученици. Надяваме се в следващата вече всички да са на училище. Има ли училища, които са с пълен капацитет на върнали се ученици, 100%? На приблизително 100% можем да кажем, че са завърнали учениците в трето основно училище и в Катунци. В Катунци, а в Дамяница са на 90%. Колко от учениците, които са се върнали в училище, имат сертификати и не им се правят тестове? Всъщност, брой на учениците е различен и променя се тази цифра, защото и сега има боледуващи ученици. Но ако наблюдаваме това, което е към вчерашна дата, среден процент за всички училища, 12,25, имат някакъв сертификат за преполедуване, съответно антитела или вакцинирани, защото имаме и вакцинирани ученици. А какво можем да кажем за учениците от 5-ти клас нагоре, които все още продължават да се обучават в електронна среда? При тях търси ли се някакъв вариант за връщането им в клас? Всяко от училищата е предприело някакви действия за всъщност по-скоро за набиране на информация, каква е актуалната статистика на преболедували, съответно на родители, които проявяват инициатива да бъдат тествани децата им, ако се създаде такава възможност от страна на Министерството и на училището. И към миналата седмица всъщност се провеждаха анкетни проучвания сред родителите за деца, които са преболедували или съответно сертифицирани по някакъв начин. А тази седмица училищата провеждат, включително и в горния курс, в гимназиите, провеждат проучване не само за сертификатите, за готовността и желанието на учениците да се върнат. Т.е. попълват се декларации, с които се удостоверява съгласието съответно на родителя или на ученика, ако е пълнолетен, да бъде тестван и да се завърне в училище при готовност от страна на учебното заведение. Имате ли информация с какъв тест ще могат да се върнат учениците? За какъв тест става въпрос? Тестовете вероятно ще бъдат тези отново, които присъстват в списъка на Министерството, т.е. одобрените за ползване от училищата. Списъка беше публикуван, ако не се бъркам, повече от месец в сайта на Министерството. Мисля, че броя на тестовете, които бяха разрешени, са около 11, но това вече ще е въпрос на решение на Министерството и на училището, как ще се случат нещата. В община Сандански на този етап има достатъчно тестове. За сега няма опасност тестовете да свършат и децата отново да трябва да се обучават в електронна среда. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.